Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CTTV и Playground. Как се казва тази момичета? Аз се казвам Иво. Аз Савина. Добре, коя песен си избрахте? I love you like a love song baby на Селена Гомес. Кого ще поздравиш с нея? Еми, родителите си и приятелите ми. Ти? Моя брат. Твоя брат, той тук ли е сега? Не. Добре, какво ще му пожелаеш? Да е жив и здрав и хубави неща да му се случват. Добре, гледате ли X-Factor? Да. Кой ти е любимец? Ами, Стела. А твоя? Рафи. Рафи. Добре, момичета, много ви благодаря и пожелавам много хубав ден. И аз му. Чао. Hotspot.